M-Detectors като официален представител на Nokta за България ви представя първата част от официалното видеоръководство за работа с метал детектора DoubleScore. В това видео ще направим общо представяне на метал детектора, ще разгледаме основните му характеристики, както и отделните бутони за контрол и информация, която получавате. Нека да започнем с това, че и съответно и най-характерното за този модел, а именно, че DoubleScore, както и другия модел Score, базовият Score модел, работят както на единична честота от 15 кГц, така и на мултичестоти. Към този момент производителя е предвидил, към този момент имам предвид на софтуера, по-късно могат да бъдат пуснати други миксове. Но към този момент производителя е предвидил метал детектора да работи на 3 микса от частоти, наблюдавайте, M1, M2, M3 и 15 кГц, като първия микс дава приоритет на по-низките частоти и е по подходящ за търсене на метали с по-голяма проводимост, каквото е среброто и бронза. M2 е с приоритет на по-високите частоти и съответно той е подходящ за търсене на по-малки метали, като размер с по-малка проводимост, от злато, също така медни малки сигнали. Примерно, ето, микса за самородно злато би трябвало да е този, M2. M3 е интересен микс. Той е направен за по-активни влажни почви. И съответно, както казах, 15 кГц. Това е и основната разлика с модела Nokta Simplex Ultra. Защото масово, нали, колегите питате, каква е разликата? Еми, това е разликата, че имате мултичистоти. А пък разликата с Legend е, че в Legend имате много повече настройки и имате повече възможност за различни частоти. Там може да си пуснете 40 кГц, което в пропакета си е направо един перфектен метал детектор за самородно злато. И този също става, защото 15 кГц не са ниски кГц. Другото характерно нещо, което за цялата гама на Nokta е, че е напълно потопяем до 5 метра, защитен от прах, но имайте предвид, че трябва да спазвате някакви температурни ограничения и някакво време. Не може при температура от 4 градуса да пробвате апарата, като го сложите под вода в продължение на 6 часа. Нали? Няма да станат така нещата. Теглото е 1,25 кг. Той идва от това, че те тук са въвели стика, който пуснаха през 2023 година, а именно изцяло карбоновия стик с олекотения подлакетник, също така с тази модифицирана и оптимизирана търсеща сонда, която е с много оптимален размер и тегло, а именно с размери 30 на 23 см. Дължината е регулируема от 63 до 132 см. Имате батерия, която е 3250 мАч, която е вградена. Имате и опция за външна батерия, ако искате, но няма значение това вече, защото една външна батерия може да ви върши перфектна работа. С външната батерия може да захраните, стига тя да е с голяма изходяща мощност. Искам да обърна внимание също така, в комплекта имате кабел за зареждане, но нямате самото зарядно. Трябва да ползвате вашето зарядно за телефон, ако той има изходяща мощност минимум 2100, най-хубаво 3000 мАч. Искам да обърнем внимание и отзад. Тук имате високоговорител, имате LED фенер, имате букса за търсещата сонда, имате букса за зареждане при инсталиране на софтуера и външни батерии, както и преходник за слушалки, които са с жица. Той допълнително се взема. Когато не се използва, това задължително трябва да бъде, нали, затворено. Сега искам да
обърнем внимание и на много често задавания въпрос, каква е разликата между Double Score и базовия модел Nocta Score. Ето, за да ви илюстрирам по-нагледно, ето, направо искам да видите тази табличка на компютъра ми. Ето, вижте, това са сравнителните характеристики. Сега, значи, нека да започнем от тук. Значи, в Double Score имате автоматичен тракинг и ръчен грунт баланс, докато при Score нямате такова. Това е много важно нещо. Значи, напредналите знаят, че възможността да манипулирате грунт баланса понякога е много решаваща за дълбокото търсене. Имате тракинг режим и така насетне. При Score просто нямате. Но затова пък по-начинаещите нямат никакви проблеми с настройката на грунт баланс. Включват го и тръгват и работят. Потребителски профили. При Double Score имате два потребителски профила, докато тук нямате. Тук както и двама човека могат да работят, така и два различни начина на търсене може да си ги заредите. Много важно нещо. При Double Score имате три нива на скорост на търсене. Reactivity. Докато тук в Score го нямате. Това е много важен момент също с голямо отношение към дълбочината на работата. Когато намалявате реактивността, тогава дълбочината се увеличава, съответно апарата не е толкова пъргав. И обратното, когато увеличавате реактивността, тогава скоростта му е по-добра, може да търсите по-добре в места, където има много буклуци. Много интересно нещо е, че в мултирежим имате филтър на желязото. Това е една много хубава екстра, при която може да се справите в случай, когато имате между железа цветни сигнали. Нали? Тук го нямате, тая възможност. Iron Filter. И опцията Notch. Напредналите знаят, че опцията Notch някой път върши незаменима работа, когато железни предмети започнат да бъдат засичани като цветни с високи стойности на ID-то. Тук трябва да обърнем внимание, че ID-тата са на принципа от 1 до 60, като 1 от 10, от 1 до 10 са железа. Значи това са общо взето плюсовете на Double Score, които не присъстват в базовия скор. Сега, от тук насетне ще ви говоря за характеристики, които са валидни за двата модела, а именно земната стабилизация. Това, да, тя работи в мулти и в моно. Затова ще обърнем внимание ето тук в тия менюта, под менюта, в специално видео, за да не става много дълго това. Значи, примерно, то подразбиране е 0, но ако имате фалшиви сигнали, мокра почва и така насетне, може да почнете да изрязвате, да увеличавате тази стоеност. Аудио частотите, които се вадат на звук, са от 100 Hz до 1200 Hz. Има 3 режима на търсене, познатите режими парк, поле, с по-дълбоки, за търсене по-дълбоки сигнали, съответно парк за търсене в по-замърсено и плаж, съответно и в случай на използване под водата. Имате LED фенерче, за което ви го показах, вибрация, имате пинпойнт, ето от тук с задържане. Имате и избор на някакви частоти, които да се опитат да избягат от смущения. Това е голяма тема. Мултичастотите страдат доста от смущенията, защото в този пакет от частоти, ако има една частота, която се влияе от някакви смущения, оказва влияние на целия работа на целия метал детектор. Тук в Double Score имате 10 степени на чувствителност, ето ги тук, докато там са 5 при базовия Score. Има и една интересна разлика, че тук имате 4 модела на дискриминация. Ето ви, момент само, тук така, че излезем и ще си отидем в базовите режими, а не морския, морския е по-особен. Нали виждате, с ето това нещо, имате All Metal, нали, копчето за пинг-понг.
имате смяна на режима на дискриминация. Това е примерно грунт, а именно отрязване на някои стойности на грунта. Измежду това ще махна компютъра, защото той много пречи на апарата в момента. Също така имате къстъм, а именно потребителски режим за настройка. Това го имате в DoubleScore. Къстъм или потребителския режим не съществува при базовия скор. Това да, важна отметка. Това е разлика, която е има в DoubleScore, а и е няма в базовия. Сега, нека да разгледаме, имате подсветка, LED фенерче, аз ви казах за тия неща. Нека да разгледаме някои контроли и информации, които виждате на самия апарат. Значи имате LCD дисплей. Съответно, с това копче може да изключвате и включвате апарата. 3 секунди като го задържите и съответно за включване. При единичните натискания влизате в най-долната лента за настройките. Ето го. Второто копче е пинг-понг. Задържате го, минава режим пинг-понг. Пускате го, връщате се в режим. Когато натискате единично, виждате, че сменяте различните модели на дискриминация. С това копче, съответно, може да сменяте честотите, както ви показах преди малко, но ако го задържите, може да почнете да търсите и някаква възможност за избягване на смущенията. Често пъти го натискайте това, защото наистина покрай 5G мрежите има доста смущения и не си мислете, че като сте в гората, на голямо разстояние от града, няма много смущения. Не е вярно, напротив, даже там антените са с по-голяма мощност, за да покриват по-големи терени. Съответно имате ляв и десен бутон за промяна съответно по менютата или в случая директно за смяна на програмите. Имате и нагоре-надолу чувствителност за случай или съответно при някои от настройките за движение нагоре и надолу. От задната страна, аз ви я показах преди малко. Нека пак да погледнем. Имате високоговорител, имате LED фенер, имате кабел. Внимавайте, кабел от тази страна влиза. Той не може да влезе тука. Това не означава, че някои колеги вече от натискане не прецакаха. Ето, сето дава този сигнал, че няма батерия. От тази страна задължително го затваряйте. От тук правите включването за зареждане на кабелчето и съответно за преинсталиране и използване на външна батерия. Има и като опция да си закупите отделно един интересен преходник, както знаете, тук е подводен апарата, буксата е особен и това е преходник за нормални слушалки с жица. Имате вътре Bluetooth no latency, възможност да си вземате от черните Bluetooth слушалки без забавяне, пак обръщам внимание. Не е обикновен Bluetooth. Сега нека да разгледаме на LCD дисплея какво има. Най-горната лента виждате, това е информационна лента. Тук се изписват най-различни неща, като батерията, кой потребител е, подсветки, така насетне. Тук, в зависимост от това какви настройки правите, може да виждате, нали, как са настроените. Втората лента, това е режима на търсене, т.е. коя програма използвате, поле, плаж, парк. Тук това е третата. Това е скала за видовете цели. ID на металите, които засичате, виждате, че е от 1 до 60. Тук също така може да виждате и различните дискриминационни режими, които имате. Това е индикатор за чувствителност. Т.е. колко ви е чувствителен уреда. Сега вижте, колеги, тези, които карат автомобил, знаят, не мога да карате автомобила на газ до дупка. Има ситуации, в които, когато минавате Петрохан, не може да карате с 140 км. И по-малка чувствителност ще пуснете, като видите, че има някакви смущения. Не е толкова фатално. По-добре да ви е тих и устойчив апарат.
Тук виждате числата на засечения метал, както ви казах, те са от 1 до 60, като от 1 до 10 са черните магнитните метали. От тази страна имате приблизително дълбочина на засичане, нали, на метала. Сега, тук винаги виждате каква е честотата, на която работите. С това копче аз ви показах как става. Сега, с това копче влизаме тук са настройките, за които, както ви казах, ще отделиме специално видео. Това примерно тук е за грунт баланс, това е реактивност. Така, така, така. И забележете, някои имат, в случая ето това, имат и под настройка още един ред. Примерно тук, ето за вибрация и за подсветка. Натискаме плюса и се качваме горе и може да се движиме и за фенерчето. Ето сега, примерно, ще ви го включа фенерчето, то свети отзад. Това са общо взето характеристиките на Double Score. Според мен той ще бъде един предпочитан метал детектор за по-напреднали. Той има миксове от чистоти. Търсачите, които вече за последните няколко години ползват метал детектор с възможност да работи на много чистоти едновременно или по-отделно, знаят колко много предимства има това нещо и съм сигурен, че при Double Score също ще го откриете. Пожелавам ви успехи, здраве, щастие и много цветни сигнали. Гледайте другите наши видеа. Чао за сега!